Здравейте на всички! Първо искам да благодаря за поканата на Дари, на Калуян и на всички други от екипа на Quantum Society. И с две думи да разкажа какво правя, с какво се занимавам в момента. Общо взето в момента преподавам в Софийския университет на магистрите, квантова информатика. Освен това съм учен от Центъра за квантови технологии, пак към физическия факултет на Софийския университет и общо взето всички тези технологии, които седят отзаде, както теоретични, така и теоретични с насоченост към практиката, към реалните устройства, с които работим, ние се занимаваме с тях. Както предполагам знаете, малко бакграунд. В България, доскоро нямаше много пари в науката и съответно теоретичните разработки преобладаваха и затова ние чак сега се насочваме към по-експериментални приложения и се надяваме скоро да имаме вече и сериозна база с квантов компютър и така нататък, за да можем да използваме всичко на наш терен. Днес ще ви разкажа малко за това какво представлява QBit като цяло. Това е квантовия бит и по-конкретно малко ще наблегна на една от имплементациите, а именно свръхпроводниковия QBit. Да не се плашите, предполагам, че ще има някой друг излязъл в момента, но може би след 5 минути, защото още ви е срам. Но наистина свръхпроводниковия QBit ще се опитам да го обясня така, че да не звучи толкова сложно и да не ви загубя по средата. Ще тръгна малко отдалече. За какво са ни необходими тези неща? Предполагам, всеки си има компютър вкъщи, работи си на него, всичко е точно. За какво въобще се занимаваме? Тук човечеството е започнало много отдавна. Както вероятно някои от вас знаят, преди над 2000 години гърците вече са имали механизъм, който е сравним с първите компютри, който може да изчислява и да намира по звездите, да пресмята каква е локацията, да речем на някой кораб или на някой съд в морето, което естествено им е дало голямо предимство. Можеш и в по-трудни ситуации, те са минавали Гибралтар, така нататък, стигали са до Англия, доколкото знам чак. Те са могли доста добре да се навигират с тези компютри. Естествено, те са били доста примитивни, с зъбни колела, но това всъщност е и първия компютър, който познаваме от падането на Римската империя нататък. Това са сметачните машини на Блез Паскал, на Лайбниц. Общо взето всичко е механично. Както виждате, няма никакви... Това естествено не е реална снимка. Те сигурно са в музеи и не съм запознат точно къде се намират, но всичко е било с зъбни колела. Точно както първите гръцки компютри. И всъщност електронната ера започва сравнително скоро. Това са, може би, годините преди Втората световна. Всички знаете кой е Джон Атанасов. Той е създал първия компютър, който е цифров, т.е. разчита на сметки с 0 и единици. И това е наистина стандарт, който се използва и до днеска. След него, вероятно сте чували историята за това как англичаните разбиват кода Енигма, Алан Тюринг, така нататък. Това са вече по-напреднали разработки. Те създават първите програмируеми вече компютри, тъй като този на Джон Атанасов може да се използва единствено за смятане на системи от линейни уравнения. И така нататък стигаме до Колус, който е първия по-сериозен програмируем компютър, който е разбил най-сложните кодове на немците през Втората световна. Продължавайки до днес, знаем, че това продължава да се развива. Защо обаче търсим вече алтернатива на тази прекрасна система, която всички използваме и обичаме? Всъщност има доста проблеми. Доста математически проблеми, които ако имаме възможност да решим, както каза колегата преди мен, ние ще можем с по-голяма точност да се навигираме, например, или да пресмятаме други, да речем да предсказваме какво ще е времето след по-дълго време. Това са много сложни сметки, много, ако знаете, тук има няколко суперкомпютъра, даже един е в TextBarca, мисля, че и другия всъщност, но те се използват за предвиждане, например, на времето. Това е едно от големите приложения на такъв компютър, защото са изключително хаотични и диференциални уравнения, които трябва да се решат, са доста сложни. Има много подобни системи, където се повишава сложността много бързо. Например, тук виждате на шахматната дъска, предполагам всички сте запознати с примера, как, ако не се лъжа, иранския шах едно време, не иранския, персийския по това време, е
помолил един селянин, нали, той му направи услуга селянина и му казва, добре, какво искаш в замяна? Той му казваше много просто, нали. Ще вземеш една шахматна дъска и на първото поле ще сложиш едно зранце жито. На второто ще сложиш 2, после умножаваш по 2, 4, 8, 16 и се оказало, че нали, ако наистина му даде това нещо, то ще трябва да отдели следващите 30 години на империята само за да изхрани селянина. Това са експоненциалните проблеми и те са причината наистина да търсим алтернативи. Друг проблем, който се среща в днешно време, предполагам всички сте чували за закона на Мур, това е всъщност феномен, че на всеки 2 години броят на транзисторите в нашите компютри се увеличава двойно. Обаче, за съжаление, вече не работи. Защото сме стигнали до толкова малки размери на тези транзистори, че между тях на произволен принцип почват да прехвърчат електрони. Тоест ние навлизаме в толкова малки нали, микроскопични светове, именно на квантовата физика, които ни предпазват от това, т.е. възпрепятстват ни от това ние да развиваме още тази технология. И това нещо, естествено, има някакви заобиколки, в момента се опитват да правят чиповете на няколко нива, има някакви нали, решения, които са временни, но в крайна сметка, когато намаляваш размера, то няма как да не стане още по-сериозно. И затова, естествено, квантовите компютри са една прекрасна идея, вместо да ни пречат тези квантови ефекти, да ни помагат за сметките. Друго нещо, което бих искал да кажа, е, че всъщност тези компютри имат огромен набор от приложения. Нали, колегата преди мен, Любослав, той каза за навигацията, но също може да се използва за направяне на нови лекарства, на различни химични молекули, на биологични, примерно, разни много сложни вериги, нали, белтъци и така нататък. Да се смятат климатични модели, в финансите има доста приложения, може да се ускори сметката за цената на опциите и така нататък, което е ключово, нали, който може да смята по-добре, естествено, там изкарва повече пари. И също така логистика и AI. Така, тук искам да ви разведря малко. Ричард Файнман, една от основните фигури в направата на първите, т.е. на идеята за квантов компютър, той е казал, че никой не разбира квантовата механика и всъщност ако някой мисли, че я разбира, трябва да се върне да попрочете още, защото има много феномени, които не са ни понятни. Ние не можем да разберем, например, как една частица може да е на няколко места или в цял облак едновременно и когато я измерим, тогава реално да локализираме местоположението. И това на мен лично ми е понятно, но не е само това. Има тунелиране. Примерно, квантови частици не се подчиняват на законите, на които се подчиняват макрочастиците. Примерно, един човек не може да мине през тази стена. Обаче един квант, много малък атом, например, той може просто да тунелира. Нали, естествено, с много малка вероятност. Ако нали, е празно пространство, вероятността е огромна, докато ако е запълнена с нещо е малка, но въпреки това я има. И също така имаме и сплитането. Сплитането е едно от най-интересните от тези феномени. Quantum entanglement на английски. Всъщност, оказва се, че ние можем да сплетем, да създадем невидима връзка между две частици, например, или между повече. После, независимо колко далече изпратим едната частица, те остават свързани. И измерване върху едната частица се повлиява на това как ще измерим другата, независимо от разстоянието между тях. Тоест нямаме сигнал, който да протича между тях. И това наистина е третото, което е впечатляващо. За суперпозицията, всички сте виждали, предполагам, котката на Шрьодингер. Аз не се уморявам да я показвам, въпреки че според някои нали, хора, които са били на лекциите, им трябва вече да е умряла, защото всеки път има 50 на 50% шанс, като отворим да е умряла и как пък толкова пъти нали, не взе, че и стана нещо. Но ето я пак, извадила е късмет и в крайна сметка е тук с нас. Разликата е, че нали, класическите предмети, т.е. ние примерно или сме тук, или сме там, няма как да сме и на двете места. А котката може да е едновременно, нали, ако е квантова, естествено, да бъде жива и умряла. Нали, това е странното. Наистина, че ние не знаем кой от двете. Наистина, светът не знае кой от двете, докато не отворим кутията. Това е голямата разлика. Нали. Защото, ако е класическа, ние пак може да не знаем кое е, защото не сме отворили кутията. А тук ние влияеме чрез отварянето. Малко за кюбита. Той всъщност се влияе точно този принцип на суперпозицията. Тоест кюбитът, за разлика от класическия бит, той не взема само две състояния, 0 или 1. Той може да взема и всяко състояние между им. Тоест, ние
изобразяваме това нещо чрез така наречената сфера на Бог, която виждате вдясно. Това е една сфера, на която можем да поставим, да локализираме къде се намира кюбитът. И после, в зависимост от това къде е било на сферата, има по-голяма вероятност да измериме 0 или 1. Но докато не се измери, той е в такова състояние, наречено суперпозиция. И това е едно от големите неща, които ни дават възможност да направим такива сметки, които не са възможни с класическите компютри. Суперпозицията. Другото, което споменах, е квантовото сплитане. И това наистина е много интересно, защото дори най-големите умове едно време са имали големи проблеми с това да разберат за какво и да реч. Например, Алберт Айнщайн до самата си смърт е бил убеден, че квантовата теория не работи. И сега в един вариант е да кажем, нали, че той просто нищо не е разбирал. Аз лично не съм от хората, които смятат така. Мисля, че наистина хората имаме така желание всичко да бъде детерминистично, едно вътрешно желание всичко да може да се обясни и предвиди, да сме в контрол. Но в реалност това не е така. И в реалност, за жалост, след смъртта на Айнщайн, защото не го е видял с очите си, но това се доказва. Даже Нобеловата награда 22 година се даде за експериментите, които го доказаха. И това е нещо, което е прието, нали, из всичките звена на квантовата физика в момента. Няма някой, който да се съмнява в сплитането. Но е странно, в смисъл, нямаме сигнал, който да пресича до там и в същото време някак си знаят какво вече сме измерили. Една частица, която може да е на милиони светлинни години от нас, тя вече знае. Тоест тук, нали, някои твърдят, това е спекулация, разбира се, че това е едно от, нали, подкрепа за идеята, че живеем в една симулация, тъй като няма как иначе, нали, да се знае на много места едно и също нещо. Да има много такива теории. В нали, физична нотация това се изобразява по този начин, слагаме го в тия странни скобки и имаме 0,0 плюс 1,1. Какво означава това? Всъщност първата цифра казва какво ще е състоянието на първия кюбит, а втората на втория кюбит. И щом имаме плюс, значи имаме суперпозиция. Значи какво означава това? Или двата са в 0, ако сме в първата кутийка, или двата са 1, ако сме във втората. Това означава, че щом измерим един от двата, каквото измерим за него, това ще измерим и за другия. Защото или сме в първата кутийка, или сме във втората. Няма как да сме и двете. Не знам доколко успях да го обясня. Предполагам, че ако има въпроси по темата, ще мога обясня по-късно. Но това е точно сплетено състояние, така нареченото. И това е това, което дава пък възможност за други алгоритми, квантова телепортация и така нататък. И сега нека покажа само как се изобразява това нещо чрез квантови вериги. Ето тук имаме един нормален Хигс гейт. Всъщност той не е специален, защото в класическите компютри имаме еквивалент. Той е NOT gate. Тоест, ако сме били в едно състояние, го обръщаме. Разликата тук е, че, нали, можем и да сме на друго място и с сферата на Бог. Тоест, ако не сме били в 0 или в 1, тук пак обръщаме състоянието, но примерно може да отидем от едната страна на екватора на другата страна на екватора. Нали? Тоест, пак говорим за нали, квантов феномен. Това е един от гейтовете, но има и много други. Например, гейт на Адамар. Той вече няма класически еквивалент. Идеята при него е, че ако сме били в нулата, например, ние отиваме на екватора на тази Бог сфера и вероятността вече да измериме 0 и 1 става равна, т.е. сме в суперпозиция. Така че има най-различни гейтове, които се записват по този начин и те ни помагат да направим тези алгоритми, благодарение на които ще пресметнем тия сложни неща в бъдещето. Надявам се. И сега нека отворим страницата за свръхпроводниците. Защо са толкова успешни? Защо в момента са водещата, нали, въпреки че някои не биха се съгласили, добре, че колегата си тръгна, но защо те са толкова успешни, че в момента всички ги използват? Много е просто, те са най-евтини. Да го кажа директно. И са най-евтини по много причини. Нали, от една страна виждате как изглежда една лаборатория, която не е с свръхпроводници. В смисъл, пробвайте да се ориентирате там. Това е хардуера на разни... това всъщност са точно атоми. Това е така наречения магнито-оптикал трап или капан за атоми, чрез лазерите и така нататък. Докато това нещо може да изглежда сложно, свръхпроводниковия кюбит в центъра, обаче единственото, което се нуждае, няма нужда от вакуумна помпа, няма нужда, единственото, което му трябва е криогенна температура от 10 миликелвина. И сега това може да ви звучи, нали, като доста сериозно нещо, предполагам, но се оказа, че това е много по-евтин вариант
отколкото да вземеш хем нали, ниска температура, макар и нали, при ионите да може да е малко по-висока, но в същото време да имаш нужда и от вакуумни помпи, и от лазери, понеже това не са разработени технологии. Докато свръхпроводниците, те се изработват на подобни принципи, на които се изработват транзисторите, които, както можете да предположите, в Тайван са доста напред, но вече и в много други държави. Така че се спираме върху една технология, която ни е една идея по-позната като производство, макар че е по-сложна като физика. Да продължим нататък. Тук се връщаме към една илюстрация. Просто ми хрумна, че е добра аналогия. Всъщност класическият бит е, нали, ако монетата е обърната или като ези, или като тура. Докато кюбитът, той съществува докато монетата се върти, докато нали, не е паднал. Падне ли, вече става класически, вече няма как нали, да използваме тези квантови свойства за нашите сметки и съответно нали, може да си представите и колко е трудно да държим една монета постоянно се върти. Нали, всяко нещо, което отстрани, примерно ще дойде някой или ще духне малко вятър, ще падне или нещо, нали, много неща, които могат да спрат. И също и с нашия кюбит. Трябва да го държим много студено, никакви нали, външни влияния и така нататък. И това е наистина причината да е трудно да го направим. Но какво точно се случва? Значи имаме 10 миликелвина. Какво правим с този компютър, щом го имаме? Да речем, че този полюлей, който видяхте преди малко е на лице. Вече, да речем, се намира е тук, макар че щехме вероятно да го усетим нали, по температурата. Така де. Нас ни трябват начини как да го управляваме. И най-лесният начин е като използваме микровълни. Тоест, чрез веригите, нали, на които се намира кюбита, ние пускаме променлив ток с определена честота, така че да може от осцилациите му да се създаде магнитно поле, електромагнитно поле. И това електромагнитно поле му променя състоянието. Може да звучи сложно, надявам се нали, да не е много, но просто микровълна. Все едно имате микровълнова, същата честота, подобна, между 4 и 10 ГГц, ние можем да влияеме на тези свръхпроводникови кюбити. И предимството тук наистина е огромно, защото при ионите, примерно, или при атомите, ние използваме лазери. А лазерите не са толкова развити технологии, просто защото не са се използвали, примерно, в компютрите до сега и така нататък. А тук просто пускаме ток, променлив ток, който от Никола Тесла насам е същия. Така че това е голямото предимство. И нека малко разфасоваме това нещо, какво се случва всъщност. Отгоре надолу, в този странен полюлей, температурата става все по-ниска. Най-отгоре, нали, то виси така от тавана. Това е реален компютър на Rigetti, просто изрязах бакграунда. И тези всичките кабели, които виждате, които са навързани там с филтри, с атенюатори и така нататък, те всъщност служат просто за две неща. Първият е да контролираме кюбита, т.е. да пускаме тези микровълнови импулси, да пускаме ток, а другия да го измериме, което е всъщност много подобен процес. Пак му пускаме някакъв нали, ток и гледаме как се променят съседните на него кюбити. Тоест, нали, пак е много подобно на това, което правим и при контрола и съответно тези кабели са точно за това нещо. Самият чип, той е най-отдолу, той е тук в тази странно изглеждаща кутийка и е изключително малък. Той е няколко милиметра, буквално 2-3 милиметра, като интересното е, че нали, този полюлей е може би метър и половина, само за да може да се охлади и да се пази нали, от всякакви външни влияния. Това е нещо, което нали, няма и сантиметър. Това е доста интересно. Но как работи и кое е това, което нали, го отличава от класическите вериги? Защото всеки знае нали, за много различни, да кажем, транзистори, да кажем нали, осцилатори и така нататък, които си напълно класически. Например, тук вляво, това е един напълно класически осцилатор, казва се LC верига. L седи за индуктор или намотка, бобина, не знам коя дума ще ви помогне повече, а C седи за кондензатор, което е това, което виждаме тук отгоре. И когато създадем такава верига, ние всъщност имаме вътре нива, които се образуват благодарение на електроните, които са заключени в нея. Но дори да изстудиме до криогенни температури, нивата при нея са така наречени хармонични. Хармонични означава, че са на равни разстояния един от друг. Тоест първото ниво, ако е 0, го виждате тук как е разположено нали, най-отдолу, второто нали, над него, третото е над него, но разстоянията между 0 и 1, между 1 и 2, те са равни.
И това също се оказва огромен проблем за създаването на квантов компютър. Защо? Защото qubit-а, нали, бита колко състояния има? Има две, нали? И qubit-а също иска да има две. Нали, друг въпрос, че има много между тях, но има само две, нали, основни. И тук, нали, ако можем със същата енергия импулс да стигнем от 0 до 1, от 1 до 2 и от 2 до 3, ние нямаме никакъв контрол до това къде ще спре. Тоест, с един и същи импулс ние ще стигнем до 1, обаче няма нищо, което да го спре, нали, със същия импулс да продължи нагоре. И ще имаме така нареченото изтичане на заселеност и вече имаме qubit. Защото в qubit-а в 0 и 1 няма да имаме 100% заселеност. Тоест, ще може да го измерим и в 2, и в 3, и в 4 и така нататък. Не знам доколко, нали, успях да го обясня, но този проблем се решава в свръхпроводниковия qubit, като той, освен че се изстудява, нали, до много ниски температури, се добавя вместо тази бобина, L, където пише, се добавя така наречено съединение на Josephson Junction. То е нещо като нелинейна намотка. Намотката си я представете, нали? Тя, когато пуснеш ток през нея, се съпротивлява пропорционално на тока, ами това нещо не се съпротивлява пропорционално на тока, много повече от тока, който пускаш през нея. Тоест не е линейно, нали? Примерно, както каза колегата преди мен, нали, там имаше с времето как, нали, върви като Т на квадрат. Ами тук си представете, че имаме обратно поле, което създава тази странна намотка, което върви не като нали, тока, който пускаш през нея, а в някаква функция на тока. Така де, това променя нивата. И вече, нали, със същия импулс не може да стигнем от 1 до 2, а ни трябва различен за двата. Което означава, че с един импулс ние просто стигаме от 0 до 1 и това е, имаме нашия qubit. Това е малко дълго обяснение, надявам се, нали, да е стигнало до вас, но това е основната причина, нали, и основният скок, нали, научен, след който тези компютри стават възможни. В момента къде се намираме, имаме, нали, компютри с дори с 1000 qubita, въпреки че IBM го пуснаха и го спряха много бързо. Явно, че е имало много проблеми с тези кабели там. Нали, видяхте, това беше за 50 qubita, само си представете за 1000 как ще изглежда. И един от предимствата е, че имаме бързи операции, най-бързите може би от всичките технологии. Проблемът е обаче, че, нали, изключва може би Ридберговите атоми, това е малко подробност, но проблемът тук е, че нямаме много дълго време на живот. Тоест, спрямо живота, нали, не са чак толкова бързи, но пак са много бързи. Така че това е, нали, ключово. Как ги контролираме? Аз, понеже доста съм се занимавал с това нещо, това ми е, нали, темата на дисертацията и така нататък. Всъщност имаме 3 контролни параметра и тук ще направя аналогия с билярдна маса и с щека за билярд, която държиме в ръцете си. Ако държим щеката, какво може да контролираме? Можем да контролираме първото силата на удара, с който ще удариме, нали, топката. И ето тук това е омега, нали, или раби честота, да не усложняваме нещата, но това е горе-долу силата. Колко по-силно удариме, толкова по-бързо ще стане нашата, нали, ще протече нашата операция, гейта, нали. Следващото, което може да контролираме, е детюнинга или честотата, нали, разликата на честотата, която пускаме ние, с честотата, на която става всъщност прехода. Тези, както видяхте преди малко на тези нива, тези преходи са много чувствителни. Тоест, ние трябва да използваме точната честота, точната енергия, честота и енергия са едно и също, нали, за нас, за да стигнем до следващото ниво. С по-малко или с повече няма да стане. И съответно, ако имаме малко нали, разминаване в тази енергия, тогава имаме само някакъв процент от частиците, които ще успеят, или от популацията, заселеността, която ще успее да стигне нагоре. И третото, което е, това е колко централно удариме топката се едно. Ако я ударим малко по-встрани, няма да я ударим въобще, нали? Третото, което е ъгъла, под който я удариме. Това създава фаза, или си представете, топката почва да се върти, ако не я ударим централно. Нали? Доста логично. Това са нещата, които използваме. И представете си ги тия неща върху сферата на Бог. Ако ударим фазата, завъртаме примерно около уста, нали? Ако сме, нали, на екватора от едната страна, може да отидем на екватора от другата. Но това не променя популациите, т.е. пак имаме същия шанс да измерим 0 и 1. Ако, нали, променим обаче другите две, това променя вече и популацията. Съответно, нали, те са доста ключови. Но това са нещата, с които работим, най-просто казано. И сега да ви дам малко, понеже, нали, ако трябва да обяснявам подробно, нали, точно за какво и да реч тези двукюбитни преходи в свръхпроводниците, може би ще загубя и останалите. Така че, може би по-лесно да го направим с една аналогия.
Представете си, че хазяйката е дошла точно и искате да ви подпише, нали, да си промените настоящия адрес. Обаче точно си тръгнала, има работа, а вие бързате, трябва да отидете. Звъните да се върне, ви казва, че съм на магистралата. Вие трябва да догоните на магистралата, така да ви подпише документите. Да догоните, да изравните така двете коли една до друга, да й предадете документите, т.е. трябва да се движите не само един до друг, а и със същата скорост, да й дадете документите, тя ги подпише и да ви ги върне. Това е горе-долу аналогично на операциите, които се случват в свръхпроводните кюбити между два кюбита. Ние трябва да изравниме тяхната енергия напълно, нали, т.е. енергиите на прехода, като пускаме други импулси, които да променят единия малко и като ги изравниме, те си взаимодействат. Единия предава, нали, популацията в другото, връща се в първото, обаче вече е акумулирало фаза или нашия подпис, нали, в този случай. И благодарение на тази фаза всъщност ние разбираме, че се е случила операцията и тя ни помага да направим по-сложни алгоритми. Малко е сложно, пак знам, но нали, той материята не е най-простата. Това тук, извинявам се за качеството, нещо съм се объркал накрая, нещо съм така развалил. Обаче това тук е еквивалентно на този C-Phase Gate. Идеята е, че ние малко променяме честотата на 1,1, така че примерно тя да слезе до тук и когато слезе вече се изравняват и може да протече тази операция. Ние можем да влияем по много начини, нали, на тези системи и това е един от най-простите всъщност гейтове, които се правят в свръхпроводниците, който е много масов. Има и други като iSwap и така нататък, но нека, да, само исках да ви дам картина за случващото се. И в реалност, нали, мисля, че технологията е доста добра, но никой не може да предвиди точно коя ще бъде най-успешна. За смисъл, дали ще бъдат атомите, ионите, свръхпроводниците, това може би някой гадател може да го каже, но никой в сферата реално не се взема с подобни нали, предвиждания, тъй като всичко може, нали, всичките твърдят, че са само на едно малко откритие от успеха и нали, разбирате, всеки има интерес да тегли към себе си. Но със сигурност ще видим много нови архитектури, нови алгоритми за поправка на грешката, между другото и ние имаме хора, които се занимават с това нещо и по-добро производство, нали, на чиповете, когато имаш по-малко грешка, естествено, алгоритми стават по-лесни. Тук ще ми е малко по-отгоре, защото нали, не мога да обясня всичките технологии, но ще разкажа малко и за другите. Ионните капани, виждате тук в Оксфорд типичен такъв ионен капан. Те са много миниатюрни и в тях като линейно са подредени много иони, които държим там с много сложни там електромагнитни полета. В смисъл не са сложни, но нали, има едно напречно, едно нали, радиан, така нататък. Идеята е, че те, освен нали, че трябва да се охладят до много ниска температура, работи при много силен вакуум, защото нали, тези иони, ако вкараме други атоми вътре, нали, вакуума, това е отсъствие на каквито и да е частици. Ако има частици вътре, нали, сме до там. И трябва 10 на минус 6 бара, ако не се лъжа, даже май беше по-малко. 10 на минус 10 съм написал, мисля, че тук е правилно. Това е голям проблем наистина. Изчитам скъпо, 3 пъти по-скъпи са, нали, понеже не мога да говоря за цифри, но са 3 пъти по-скъпи от другите и тук нали, става дума за милиони, така че ясно ви е за какво става въпрос. В момента нали, те имат доста предимства, те имат най-точните двукюбитни гейтове. Предполагам, че като видяхте как се правят в свръхпроводниците, имате и понятие защо, но имат и много дълъг живот на кюбита. Проблема е, че нямаме много кюбити, в смисъл трудно е да направим компютър с много иони. И това е нали, едно от затрудненията, които има в момента. Така че със сигурност има доста време, ако те тръгнат да стават по-използваеми, няма да е много скоро според мен. Въпреки че за малки операции са много точни. Така, тук да съм споменал, 100 иона е максимума, за сравнение нали, в свръхпроводниците имахме над 1000, така че това е доста ключово. Неутралните атоми пък са друг нали, играч на сцената, така да се каже. Те също имат нали, доста обещаващи са. Всъщност, наскоро Google обявиха, че започват да се занимават и с тях, така че ако сте в сферата или имате интерес, следете и атомите, може и там да излезе нещо по принцип. Но там разликата е, нали, че имаш лазери, както колегата спомена, лазерите спират и локализират атомите и освен това има и електромагнитни полета, които ги държат заключени. Там голямото предимство е, че може да имаме адски много атоми и да ги подредим така лесно в структура.
като решетки. Така. Примерно рекорда тук е около 6000, ако не се лъжа, нещо такова. Да, 6100. Нали, в сравнение с всички други технологии това е в пъти повече. Но пък за сметка на това има недостатъци, по-бавни са гейтовете, освен ако не минем в... да не се много откъсваме. Но има методи да се направят, може би се обещаваш технология. Никой не знае в реалност. Когато и да питаш е доста пристрастен, зависимо от това с какво се занимава. И последното, за което искам да спомена, всъщност не знам дали ще мога да разкажа много подробно, но това са топологичните кюбити. Всъщност идеята там е много проста. Държим информацията не в някакви локални частици, т.е. в един кюбит, да речем, в един атом или нещо такова, а и държим в разни такива глобални свойства на нашата частица или на нашата система. Та, например, виждаме една чаша. Какво означава топологично свойство за тази чаша? Значи, че както и да я модифицираме, както и да я така, примерно, ако да речем направим пластелин, моя смачкаме и така нататък, но тя винаги ще има една дупка. Виждаме как, броя на дупките, примерно, е топологично свойство в този случай. В същото време, тук имаме отдолу една обикновена лента, такава кръгова с хартия и един мобил стрип. Те и двете много са подобни, даже на външен вид може да не ги различим, обаче топологично нямат нищо общо, защото едното, мобил стрип за тези, които го чуват за първи път, това е така залепено, представете си, че имате лентата хартията, ма срежете и залепите на обратно едната страна. Тоест тя има две страни, не е само една. И броя на страните при нея са две, докато при нормалната лента ще бъде само една. Това е идеята тук. Конкретно за топологичните компютри, които между другото Microsoft са най-големия играч и може би единствен, там ключовото е, че гледаме дали имаме четен брой частици на нашата планка или не четен. Това е пример за топологично свойство. И точно това се използва най-масово, то даже не е най-масово, те го правят, така че те това използват, дали е четен брой или не четен, защото това не може да се промени, примерно като направиш нещо локално. Това трябва да направиш глобална промяна, за да се промени. Това е графика как изглежда, няма да влизам в детайли, но най-трудното наистина при тях, може би пуснах малко, тук да кажа само и най-трудното при тях кое е, че самия полупроводник, който трябва да седи там като пласт под тази наножица, той е много сложен за правене, защото трябва да има точна структура, в която се редуват два различни атома и той буквално на микрониво трябва да ги наредим по този начин, че да нямаме грешки. И много малки промени водят директно до грешки, т.е. те в момента са най-изоставащите, просто тръгнаха по грешния път и Microsoft в момента се налага да лъжат, да мажат, за да може да си публикуват статиите. В последната им статия, която те доста хваляха, всъщност в абстракта, но не само в абстракта, в цялата статия липсва думата qubit, въпреки че на сайта им го пишеше. И причината е, че те наистина, аз не ги обвинявам. В смисъл, аз да бях това положение, тръгнам си в грешния път и сега трябва да кажеш нещо на инвеститорите, не им завиждам въобще, но просто са били доста смели и за жалост тук съдбата ги е наказала, защото за момента нямат сериозни резултати, нямат компютър, реално имат разни квантови системи, които обаче са им поставили условия, примерно в Nature тук, да махнат думата qubit от цялото списание, за да я публикуват. Така това е малко подробност. Пак, искам да кажа, че са доста смели за това, което правят. Нужен е ресърч, в крайна сметка без него няма как да стигне и без грешки не може да се постигне нищо. Така че това е просто пояснение, че не винаги се получава. Ако сравняваме трите основни технологии, които представих, наистина трудно е да се каже коя е по-добра. Най-точни са двукюбитните гейтове, както виждате при ионните капани, но атомите са близко, свръхпроводниците също не са много далече. Живота е доста различен, обаче и скоростта на гейта е доста различен, така че мисля, че тук и трите технологии са добре горе-долу с живота на кюбитите. Температурата, мисля, че свръхпроводниците имат нужда от най-ниска, но това реално не е толкова голям проблем. Виждате големи имена и сред трите технологии, като ионите може би най-много изостават. Първото свръхпроводниците има IBM, Google, IQM,
ионните кампании имаме IonQ и други, които вероятно не сте чували, докато неутралните атоми са Google, QEra, Pascal и други такива. Общо има доста развитие във всичките. И сега спомена малко за нас, какво се занимаваме. Като група сме тръгнали от квантовия контрол. Това е всъщност технологията, т.е. не технологията, това е науката, която седи за това как да управляваме всичките тези системи. И тя е универсална, т.е. дали в бъдещето ще имаме примерно свръхпроводници или иони или атоми, ние все ще имаме с какво да се занимаваме със сигурност, така че от тази гледна точка е добре. Имаме много колаборации с най-различни европейски учени и световни, като Крис Монро, като Клаус Бергман и други, които са много известни в полето. Както виждате тук вдясно, доста се ограничих, има доста статии последните години. Ако се разчетете, ще видите, че всеки от групата, дали е магистър или докторант, се захванал с нещо и иска да го изчетка до край, просто да намери дали е възможно да се направи скок от там или не. И е много обещаващи технологии, като например Бранислав Илич, той прави най-точната в момента висок прецизна спектроскопия с Рамзи кюбити, това е нещо, за което спомена и предишния лектор. Христо Тончев, примерно, направи най-точните композитни гейтове, заедно с Найден Недев. Така да имаме доста различни, понеже не ви говори много вероятно, бих прескочил на следващия слайд, но се занимаваме с изключително много и то интересни неща. Имаме много магистърски позиции, нова програма по квантови технологии, която започнахме преди 3 години. Докторантура, имаме в момента 6 докторанта в групата, но със сигурност имаме потенциал за много повече. Работим и с индустриални партньори. Ако някой има интерес, може да ми пише на този имейл или ако иска да пратя презентацията след това. Общо взето, развиваме се много. За последните месеци от края на миналата година имаме 8 подадени европейски проекта. Надяваме се, сега чакаме някакви резултати. И имаме сътрудничество буквално с всички европейски държави, които са по-големите и така нататък. Благодаря много. Не знам дали... Благодарим отново. И сега е време за въпросчетата. Кой има въпрос? Отново бъдете смели. Ето там има въпрос. Благодаря, Иво, за хубавата лекция и за популяризацията на квантовата наука. Аз ще базирам въпроса си на факта, че от миналата година имаме аналог на ChatGPT, който създава квантов код, генеративен изкуствен интелект, който е създаден от Канада и по словесни, писмени, но вербални, така да се каже, инструкции създава код, който си е квантов и завършен. Това за мен означава само едно – Quantum for Users. Кога е Quantum for Users? Мерси за въпроса. Всъщност, даже бих искал да разширя малко, защото това е много наистина важен въпрос. Общо взето, в момента живеем в безпрецедентни времена. Няма ви лъжа, аз съм изключително така ентусиазиран за следващите години, защото в момента имаме възможност, благодарение на изкуствения интелект на различните провайдери, там Claude ли ще, ChatGPT ли ще и така нататък, да работим по нещата, които до вчера не сме разбирали. И наистина не съм сигурен точно за коя мрежа става въпрос, която визирате канадска, но дори с Claude съм правил успешни. Примерно на Qiskit да напишеш код с Claude е лесно. За мен лично е важно, защото с още един въпрос може да го питаш да ти сложи коментари, за да разбереш кой какво прави. Защото един ден може, примерно, Claude да стане за богатите. И този момент ще е скоро най-вероятно, защото в момента разходите на тези компании са много, много по-големи, отколкото са приходите им. И така че само си представете свят, в който ние няма да можем да имаме достъп, а само богатите хора ще имат достъп, по-добре всички да станем богати. Сега е момента да действаме, да ги използваме на максимум, защото има примерно мрежи като Manus, не знам ли сте чували, които Meta ги купи наскоро. Даже китайското правителство спря, защото Manus е китайски, спря продажбата, после отиваха в Сингапур, продадоха го все пак. Но
аз му дадох промпт да ми направи сайт като YouTube и той го направи за 1 час. В смисъл, просто ви казвам, че в момента е времето, в което всеки, който има някаква идея как може, нали, да направи пари, защото това ще облагодетелства всички ни. Нали, колко повече капитал привлечем към България, толкова по-голям шанс има да продължаваме да използваме. Представете си 6 милиона човека с по средно 10 робота всеки, защото роботите вече могат да вземат спокойно работата на 60% от хората. Представете си, нали, ние можем да станем и сила, без да имаме нужда от повече хора. Така че замислете се просто и се надявам, нали, всеки да се опита да допринесе, който има възможност да работи усърдно, защото сега следващите години са доста ключови за това нещо. Та мисля, че всеки може да се научи и по този начин, но важното е, пак казвам, когато питаш нещо да ти го напишат, малко станах многословен, надявам се да не съм вече и празнословен, но когато ти напише някой код, просто да го питаш как работи, нали, да ти обясниш, защото то може да го направи доста добре. Ми дава и грешни кодове постоянно, така че това е важно да разбираш. Аз по-скоро имах така идеята, не само, нали, за обучението и за тестването, времето, в което квантовите компютри, реализации, изчисления или инженерни дейности са за всеки. Quantum for Users, нали, както в момента всеки един от нас използва изкуствения интелект в ежедневната си работа, независимо какво работи. Това нещо вече съществува с определен софтуер, който си е насочен към квантовото кодиране. Така че според теб, кога е това време? Аз мисля, че казах, че за мен вече е дошло. Значи, то освен, че трябва да, защото не е само до това, нали, дали има такъв софтуер, въпросът е дали го знаеме. И при положение, че 98% от хората не го знаят, важно е максимално бързо, нали, да се информират и тези, които имат желание, защото не е само до информация, той трябва и желание, нали, няма как да стане на готово и да ти направят идеите, които ти имаш на готово, така че да, за мен просто захващайте се всичките, учете и работете, защото не знам след 10 години дали няма да са оскъдни позициите за работа за нас. Колкото и тъжно да звучи, мисля, че и шанс в същото време. Виждам вече и следващия въпрос, директно отива на там. За първи път питам въпрос. Мен беше много интересно, гледам разни канали, които са за квантови разни разработки, които са свързани с фотосинтезата. И иска да питам, понеже до сега не съм чул никой да говори за това, но тя фотосинтезата е базирана на намиране по граф на електрон, в който да прави някаква енергия до тези пластите, които са зелените. И това е на база на изцяло намира най-бързи път веднага на квантова някаква принципологията. Сега не знам колко, аз искам само да питам докъде е това, има ли някаква информация, докъде е стигнало, за да могат да правят, да създават неща, които да са като растения, да се държат и да събират. Да. Това е доста добър въпрос, всъщност, наистина, защото в фотосинтезата конкретно, 2009 година откриват квантово сплитане, нали, процеса Quantum Entanglement, нали, с който тук преди малко видяхте. Тоест, всъщност, това сплитане увеличава ефикасността на намирането на, нали, пътя в този граф, за който споменаваш. И той има ключова роля. Нали, те откриха, че не просто е там, ами то допринася към, нали, този процес, забързването му. И всъщност квантовите оптимизации са една огромна сфера, която се развива постоянно. Там имат място, както и адиабатните квантови компютри, които са на малко по-различен принцип от тези, които разгледахме сега, така и различни алгоритми като QAOA, които са много масови в момента. В смисъл, не на същия принцип, но в квантовите компютри постоянно се оптимизират неща чрез разни алгоритми, които са много универсални, т.е. може да ги приложиш към много проблеми. Т.е. това се прави постоянно, да. Нали, намирането на по-добри лекарства, изчисляването на енергия, частици и така нататък. Също се прави по този начин. Благодарим и за този въпрос и отговор. Някой друг? Виждам вече. Аз по-скоро няма да имам въпроса ми, ще изкажа някои еретични мисли на базата на така информация, която непрекъснато събирам. Първо, при няколко години имаше публикации, че българин в MIT чрез докторантурата си доказал, че може да се предскаже състоянията на една квантова частица, т.е. те не са абсолютно
неопределени. Има ли нещо такова? Абсолютно. Българин всъщност е Златко Милев, той е по това време работеше в IBM, сега вече е в Google. Нали, само този факт би трябвало ви говори достатъчно, че не става дума за някой случайен. В цялото комюнити на свръхпроводниковите компютри го знаят много добре, той е супер известен. Супер. Даже и два при няколко години се запознахме, наистина изключителен учен. Супер. Той върна... извинявам се. Да, продължете. Това, което той направи, беше, че по средата на квантов преход, той успя да хване и да го върне наобратно. Като доказа, че този преход реално не се случва моментално, както преди това смяташе. Той буквално промени представата на всички за това как се случват нещата в квантовите процеси. Да. Още нещо, още няколко мисли. Първо за така наречения ентангълно, т.е. две частици, които са сдвоени, на огромно разстояние се държат по един и същ начин. Сега тук ще намеся малко и Айнщайн, който постулирал, че скоростта на светлината е най-бързата в Вселената. Но има едно допълнение. Само в материалния свят. И веднъж се питали Ванга, прав ли Айнщайн, че скоростта на светлината е най-голямата скорост в Вселената? Тя отговорила не. Как така не? Много просто. Човешката мисъл е по-бърза. Тя е светкавична. Тя е безкрайна, като скорост. Тоест, още нещо да допълня. Напоследък, понеже буквално последните няколко дена гледах две филмчета в YouTube. Едното беше посветено на материята и антиматерията. В ЦЕРН се правят експерименти, за да се докаже следното нещо. Оказва се, че антиматерията в основа на гравитацията не пада надолу към гравитацията, се движи обратно, което е нелогично и само, че за сега експериментите не са достатъчно точни. Правят нови експерименти, сензори, предполагам, че до една-две години ще го направят. Като обръща всичко с главата надолу, защото предполагам, че всички са чували, че в Вселената примерно 25% е антиматерия и 75% е тъмна енергия и само 5% е това, което ние виждаме като материален свят. И още един факт, до сега, общо да попитам, той ще каже, че съзнанието е в мозък. Да, ама не. Напоследък има твърдение, че съзнанието е извън мозък. Че всъщност мозъка е един квантов компютър, забележете, с висока температура и висока влажност. И въпреки това той работи достатъчно бързо и ефективно. И всъщност той само комуникира, той е приема предавател със съзнанието. И последното, което ще кажа, буквално последното филмче, което гледах, този физик, в момента ми излезе името, който искаше да докаже, че големия взрив е създал Вселената. Стивън Хокинг, точно така. Един месец преди да почине, написал статия. Той е бил абсолютен атеист. Такива неща за прераждане, душа и прочее, изобщо не ги признавал, но един месец преди да почине, той пише статия, изследвайки черните дупки, които поемат енергия и материя, в един момент се превръщат в една точка. И въпросът е къде отива информацията, която се поглъща от черните дупки. Да, ако мога да започна. Той доказва, само да довърша, че всъщност информацията не се губи. Тоест тя се преобразува. Тоест, когато мозъка умре, информацията не се губи. Тя се преразпределя в Вселената. Това са доста добри коментари. Мисля, че те отварят така вратата към доста мисля. Аз принципно мога да отговоря само на тези, които са по-свързани с квантовите неща, физика. Принципно това с квантовото сплитане наистина е изключителен феномен, защото, както споменах,
то предава частична информация. Тук е важно да се отбележи. То предава само квантова информация. Не можеш, примерно, да пратиш цялостна информация далеч. Тоест, това е, нали, разликата и това е причината то да не противоречи на Айнщайн. Всъщност, не може да изпратим. За да изпратим цялостна информация, ние трябва да изпратим освен това и класически сигнал. Обаче разликата е, че дори частична информация да изпратиш така, ако някой ти хване класическия сигнал, той не е хванал нищо, защото няма може да си реконструира целият сигнал, който си пратил. Така е, това са малко подробности, но дори частичната информация, факта, че се праща на такова разстояние, нали, някои теолози спекулират, аз, нали, не мога, тук все пак е физична нали, лекция, не мога да спекулирам или за вярвания да говоря, всеки си има вярвания, но някои теолози спекулират, че това е доказателство, че живеем в симулации, че, нали, някой е създал света. А сега другите въпроси, които бяха за антиматерията, да, наистина тя има отрицателна маса, нали, се третира и може да лети нагоре, примерно, което мен лично не ми е толкова странно, защото и магнитите се отблъскват, ако с един полюс, пък се привличат с другия. Така че това мога да си го представя повече, не ми е толкова трудно. Защо е само частична, защо е останала само материята, нямаме антиматерия? То е малко смесен въпрос, защото вие споменахте, че е 5%, но тъмната материя не е антиматерия, то няма общо, нали? Това не е много ясно, има в ЦЕРН постоянно правят проучвания и колкото пък до скоростта на човешкия мозък, пак споменавам, че там също най-вероятно става дума за някакви сигнали, които върват с някаква скорост. Аз не мисля, че човек може да мисли безкрайно бързо. Нали, макар че, нали, колегата отзад спомена, че в фотосинтезата имаме квантови ефекти, нещо, което 2009 е открито, все още няма открити квантови ефекти в човешкия мозък. Аз съм напълно убеден, че има. Напълно убеден вече. Дали това е носителя на съзнанието, това са спекулации. Нали, аз лично вярвам, че има нещо такова. Ама, нали, ако утре се докаже, че не е така, вероятно съм грешал. Така че не мога да го казвам като факт или като нещо такова. Нали, можем да спекулираме. И тук има сега за последния въпрос. Добре, и аз искам да задам един въпрос. Много говорихме за физиката, за твърдото желязо, но, нали, да си представим, че в един момент ще ги направим тези машини. Какво се касае за девелопмента? Понеже ще имаме някакви огромни количества код, които или ще трябва да пренапишем, или ще трябва да мигрираме, може би ще трябва да създаваме нови компилатори. Как ще промени development experience? Ами в момента мога да отговоря за сегашния момент, тъй като не съм сигурен, нали, не съм мислил да бъда напълно искрен какво ще се случи, нали, бъдещето, когато вече имаме на практика използваеми такива машини, нали, за по-сложни проблеми. В момента основното, с което се занимават, включително тук между другото Insight се занимават с транспилация на квантови вериги. Тоест, ти правиш една квантова верига, избираш си Higgs gate, Hadamard gate и така нататък и изведнъж, нали, системата отзади не ги поддържа. И трябва да ги преведеш, нали, чрез гейтове, които да намериш еквивалентна верига, която обаче използва само гейтове, които можеш да пуснеш на дадена система. И това, нали, естествено е софтуерна задача и има много хора, които оптимизират такива неща и пишат такива транспайлери. Сега вече за по-сложен софтуер, той в момента, нали, има много хора, които се занимават с симулации, както споменах QAOA, той вече практически използваем. Това са различни оптимизации, които обаче леерите си представи са квантови. И ние можем да ги оптимизираме пак чрез разни gradient-based методи, да ги оптимизираме пак и да направим обаче по-бърза оптимизация, отколкото чрез класическите методи. И това са много сложни проблеми, помага. Нали? Мисля, че вече има доста сериозно комюнити, ако се зачетеш, имат киските имат, т.е. киските те са open source, нали, фреймворк, обаче IBM масово ги използва, много други компании и всичките си имат, примерно, Slack канали, където може влезеш и да си споделяш проблеми, да си пишете код заедно и така нататък. Аз доста съм се занимавал с това нещо, така че мисля, че вече има с какво се занимаваш в тази сфера. Origin Pile тази седмица е open source, също китайския. Да, Origin, да, те гледах наскоро, че са пуснали. Колко no pun intended тук, ама това Quantum Leap ли е или е просто някакъв collection of libraries, който те сега пушват като TOS, защото малко зловещо е politically, right? Нали, take it with a pinch of salt, нали, това е по-скоро humorous, но да излезе OS of allegedly the first one от там, дали има ли смисъл някакъв достъп? То в момента има много компютри, които са свободен достъп. Примерно на IBM, на IBM и всичките са доста развити, даже мисля, че
Origin, нали, един колега го беше тествал и то не съм сигурен дали от тази седмица. Не е компютъра, а OS-а, Pilot Origin, който е нали, фактически първата операционна система, нали, за да наричаме нещата си. Ами често казано, от вас го разбирам. Аз последно като четох, те имаха някакво състезание там за китайците. Можеш ли ти да се включиш, просто беше на китайски, нали? Да, супер карате, това е от последните. Да, те много бързо се развиват. Ами в момента има състезание просто, защото с AI-а вече, нали, е ясно горе-долу на къде отиват нещата и в момента се мъчат всички да направят по-бързи оптимизационни алгоритми чрез квантови компютри. Напълно е възможно тази война след 4-5 години да спечели той, който измисли най-бързия квантов компютър. И те го знаят добре, всички държави и си инвестират. Виждам оптимизма, че говорим за след 4-5 години. Аз съм малко алармист. По принцип, и аз мисля, че няма да... Не, то войната вече е почнала. Въпросът е, че спечелването ще е след 4-5 години. Най-вероятно. Надявам се да не е след 4-5 месеца. Това наистина отново хумор. Да. Защото не може да го предскажем. Естествено. И аз говоря си така, ама времеви така, периоди никой не мога да предскаже. И трябва да благодарим сега отново на Иво. Моля за аплодисменти.